И здравейте всички, аз съм Ръфтъна Максим. Днес ще играем... Аз съм Макслей. Да, днес ще играем Dragon Escape. При мен е приятелят ми Minecrafter BG. И къде си? Ето те, с теб съм. Уй! Отивам при Diamond. И здравейте на всички, аз съм Minecrafter BG и днес ще играем Dragon Escape. Вижте копчета тук до мене, бе. С тебе не те виждам, бе. Брат, ние не играем заедно. О, много лаг. О, аз изстрелвам. Стрелях се. Лак. Аз си стрелях Аз си стрелях в... Гейм. Здравейте пак. Не става килейк. За съжаление. Знаеш, след малко ще... Пайнтбол, айде пайнтбол. Добре, няма да се връщаме направо, отиваме към пейнтбол. Окей, Рафа на Макси. Уи! Почваме. О, Аз съм има сините. нов мап. Знам, аз съм от сините. Аз съм от червени. Ох, как ладно. Аз не знам това мап. Има само моркови. Ох, нинам бати, нинам. Нинам това мап, нинам. Аз не го знам. Не го намбо. Ой! Намерих твоите. И аз намерих твоите. Не си намерил моето не е такова. И моето не е такова. Виж моето такова е. Ние сме на един мап, бе, човек. На един мап сме човек. Ето това беше моето. Моите спамки. Ето това беше. Тук. Да. Аз съм Сунчо. Идвам от сезон. Как лаги се. Лаги аки се. Лаги се. Боги. Кой? Така Diamond. То това си е твой спам, човек. Къде си? Like Diamond. Like Diamond. Beautiful like diamonds. Вау, вие сте. Аре, бе, ти ще биеш. Бих. Не си бих. Айде, вълната къде е? Синя вълна. Трябва да има синя вълна, да я щупа. Не, трябва да поставя червената вълна. Мисля. Тук е. Но не е вълна. Like Diamond. Ох. И wow. You blow. Ти биеш. Yes. Не. Дроу Бъбъле. Ти снимаш ли? Че как би бачи? Нимам разбира. Готово. Аре, сега да спусне на пауза. Рънър! Не, да, добре.
Бо. Извинете. Просто так съм не знам. Абе, някакъв... Тук ли дойде? А, не. Ето, това купче е много я. Аз се огънах. Окей. Съм ти го казал, рифа на Макси. Ти падна ли? А, не, ето там. Мене малко ми лаги. Ама мен много ми лади. Паднах. Я. И тук се е пълна с тонове купчета. С тонове купчета ли? Да. Това е глина, ако не знаеш. Какво? Червена оцветена глина е това нещо. Баце! Баце! Ти пиеш. Супер! Аз бия! Сега спри на пауза, докато отидем в другата. Пак се върнахме и играем на Hide and Seek. Ето го си игра, спалнаха го. Аз съм топче камък. Едва ли ще ме намери. Аз пък съм печка. Ето виж. А тук е отбор. Не мога да чупя тук. Влезе. Ох, аз стигна до туалетната пика. Чико хората, това го чуха. Така. Сикър подмина Minecraft RPG. Видим да ще му открия. О, не. Моля те, ставай солиден блок по-бързо, моля те. Хайде. Що лагиш? Yes, стана солиден блок. Не, подминаха те. Не те откриха. Minecraft RPG. Окей. На Minecraft RPG няма да качва клип. Що не знаеш от там? Не знаете. Що не знаеш от там? Защото той ще ме намери. Там няма тръпи. Добре, секундната минута, имаме само още 3 минутки. Така, на клипчето. Добре, лефа на Макси. Блей. Не мога да отварям пак. Спирам клипа за малко на пауза. Аз пак ще съм си тук, просто го спирам, за да имам повече минути да снимам. За да видим дали ще спечеля. Пам. И трябва вече да съм го пуснал. О, не. И сега пак продължаваме да играем. Я видя дали ще пуснал. Пуснал съм, виж. О! Те двамата само търсят. Удариха той ме търси на земята. И сигурно ще видя, защото остава 30 секунди. Като станат 5 секунди, тръгвам. Просто си вървя. Тоест подскачам около тях. Станат 5 секунди. Да. Аз пък като станат 10. Ето! 10. Хабли, вече 5. Хабли, вече 6. О, Зари, здрасти. Здрасти, Кита. Как си? Yes! Бих! И аз бих. Ама не тръгнах на 5 секунда да забравиш. Аз пак се И това беше за клипа. Аз се пуснах вече си, че гледахте. Дано да ви е харесал. И